Ето Монако в цялата му красота. Богатство и престиж събрани в едно малко видео. Мечтата на много хора да живеят в Монако. На фона на красивите и скъпи яхти. Ето ги тука. Шикозните и красиви ташкарски сгради и анонимните посетители в тях. Градство или царство, или както го искате да наричате, Монако, то си има крал, то е град-държава и едноимен град в него, Монте-Карло.